Sony представи новите си продукти в мобилния сегмент, които вече показа на изложението IFA 2014 в Берлин. Продуктите се очаква поетапно да стъпят на българския пазар в следващите седмици, като най-напред се очаква да видим Z3 и Z3 компакт смартфоните. Z3 нормално е по-класни от двата, предлагащ ни 5,2 инчов дисплей, Full HD матрица с подобрена подсветка и обичайните технологии на Sony за подобряване на изображението. Все пак нямаме драматични промени по отношение на Android интерфейса, освен че той е и Android 4.4.2 KitKat. Всичко, което сме виждали до момента в смартфоните на компанията, можем да очакваме отново, поне от към визуален интерфейс. Камерата също е запазена с нейните малко над 20 мегапиксела, отлична светлосила на оптиката, но и с подобрена чувствителност на сензора, която вече работи с ISO нива до 12800. Същото се отнася и за камерата и хардуера на Z3 Compact. Хардуерът в двете устройства е на практика идентичен. Камерата и процесорът, които обикновено се различават в подобни ситуации, тук са еднакви, има обаче някои разлики. Компактният очаква с HD дисплей, 4,6 инчов и по-малка батерия, която все пак е цели 2600 мАч. Нещо, което сравнително рядко виждаме в модел с тези размери напоследък. Z3 пък ни очаква със своите 3100 мАч. Дизайнът се различава съвсем малко, най-вече по отношение на леките извивки по ръбовете, които ще намерите в по-големия смартфон. В него също имаме и метална рамка, която обхваща краищата и ъглите на устройството. Z3 идва с 3 ГБ RAM, а компакт с 2 ГБ, което е още една причина, за да си помислите кой модел точно е подходящ за вас. Определено в по-компактния открихме известни и приятни прилики с iPhone, но като цяло отличителните черти за Sony са налични в серията. Най-сериозните промени са по отношение на някои функционалности. Вече можем да играем на PlayStation 4 игрите си директно върху смартфона, без да използваме екрана на телевизора, както и да използваме джойстика си от конзолата, ползвайки допълнителна стойка. Интересна е функцията, комбинираща до 3 камери от смартфони или някои Sony алфа цифрови камери. Не знам доколко успешна сред потребителите ще бъде тя, но пък така или иначе тя е налична. Разбира се, Sony предлага и избор на различни цветове, някои от тях определено отличаващи се от конкурентните варианти на пазара. Очакваме ги в началото на месец октомври тази година с прогнозни цени, съответно около 1000 за Z3 Compact и около 1300 за Z3 модела. Demand great in a compact smartphone. The fully waterproof Xperia Z3 Compact captures your best moments in the highest quality, even in sharp 4K video resolution. See more in bright sunlight on the brightest and most vivid display. The Xperia Z3 Compact fits in your pocket wherever you go. And with built-in digital noise cancellation, you can lose yourself in a world of entertainment. Get creative with Sony's smart social camera. The Face-In app brings selfies to a new level. Match your compact smartphone with the Smart Band Talk that perfectly fits your life and style. For all the things that move you, the enhanced Steady Shot technology with Intelligent Active Mode makes sure your videos are beautifully blur-free. Stay on top of your world with the LifeLog app. Experience more with high-resolution audio and immerse yourself in amazing detail with the ultimate sound quality. With the world's best camera in a compact smartphone,